А сега поглед към високите температури и рисковете, които крият те в 10 области у нас. Е обявен оранжев код за опасно горещо време. Предупреждението от втора степен важи най-вече за северо-западна и юго-западна България, като се очаква термометрите да отчетат около 40 градуса. В почти всички останали региони у нас е в сила жълт предупредителен код за горещини. Единствено във Варна, Шумен, Силистра и Добрич температурите ще бъдат в нормите днес. На този фон оказва се, че близо 50 000 души са станали жертва на високите температури в Европа за миналата година, която е най-топлата, откакто се води статистика. Нищо чудно пък тази година да изпревари, тя да се окаже най-горещата. Данните са от изследване на Барселонския институт по глобално здравеопазване. България, забележете, заема едно от челните места в тази статистика. Именно на второ място сме с 229 смъртни случая за милион жители. Пред нас е само Гърция, следвани сме от Италия и Испания. Кардиологът професор Иво Петров сега се включва в предаването с здравни съвети как да се предпазим в жегите. Какви рискове, професор Петров, крият горещините за нашето здраве? Както всички останали фактори на външната среда, така и изключително стресовите промени в температурите оказват неблагоприятно въздействие, особено на хора, които имат изходно сърдечно-съдово заболяване. Могат тези гигантски флуктуации да предизвикват различни нарушения, включително големи пикове в артериалното налягане, а също и големи спадове. И в двете посоки това не е благоприятно и може да се окаже тригер, спусък за възникване на допълнително осложнение, включително случаи с миокарден инфаркт, с мозъчни инсулти, рязко спадане на налягането, синкопи, т.е. малки припадъци. Има различни сценарии, всички те са неблагоприятни, така че трябва да се внимава в този контекст. Какво можем да направим като превенция, за да избегнем всички тези състояния, които описвате и които са изключително сериозни и опасни? Абе, това са стандартни неща, които всички ние знаем. Тоест, добре е да организма да е добре оводнен, за да може да се справя с горещините и съответно с обезводняването, което е характерно за високите температури. Не случайно има много инициативи, включително и в България, за раздаване на порции вода, така че да могат хората да имат достатъчно хидратиран организъм, без да са поставени под условията на екстремния риск на високите температури. Ако е възможно, разбира се, да се избягват резките промени, например, от климатик на 16 градуса до външна среда 40 и обратно. И всички тези неща са популярни, не са космическа медицина. А защо според вас сме на едно от челните места в тази класация, която цитирах в началото? Сега очевидно тук летата стават все по-горещи. Но може ли да се каже и, че лошата профилактика и изобщо проблема с сърдечно-съдовите заболявания в България в основата и на тази статистика? Точно това ще я да кажа. Прекъсна връзката, за съжаление, с професор Иво Петров. Не успяхме да завършим нашия разговор, но така или иначе чухте основните изводи. Горещините не бива в никакъв случай да се подценяват. Те са особено опасни за възрастните хора и малките деца, за хората с сърдечно-съдови заболявания. Така че пийте достатъчно количество вода и се пазете в най-горещите часове на деня. В никакъв случай не стойте на открито. Сега се разделяме за кратко, за да видите новините, след което продължаваме с коментар по политическите теми в студиото.